Ами първо така искам да поздравя целия отбор, ръководството, футболисти, треньорите и всички в града, които така застанаха зад нас. Мисля, че тотално надиграхме отборът на Янтра, заслужено победихме. Да, бяхме малко по-пребрани, но това не беше така замисъл преди мача. Имаме бързи футболисти отпред, които успяха да вкарат 3 гола, можехме да вкараме още. Радвам се най-вече за града, да много дойде някой силен отбор и така да има повече хора по трибуните. Правилна игра тактически, силна дефанзивна игра, първи много силни минути и двобоя завърши. Така, знаем как ще игра техния отбор с високи топки, има двама високи централни нападатели добри. Бяхме ги видели предни мачове, играят с по-високи топки и зритане и се борят за втора топка. Мисля, че отзад цялата защита, както целият отбор в защитен план, се справя перфектно. Мачове с Яна с Черноморец за аматьорска футболна лига, ще се справи ли отбора чисто физически, чисто психически, ако щеш? Подготвен сме перфектно, абсолютно целият отбор. Отвънка има също така доста добри футболисти, които могат да помогнат на всеки един момент. Така виждате, всеки влиза, раздава се на 100%. Най-важно, че сме един колектив и се надявам следващия матч да продължаваме с победи. Докъде ще стигнем? Надявам се отново професионален тим в следващия кръг. Да, разбира се, професионален ще, нали, все пак от тази група чакаме отбор. Ами колкото може по-напред, зависи от нас. Ако играем с това желание и този хъс, както този матч, мисля, че имаме големи шансове. Много публика, толкова имаше на матча с Черномир преди една-две години. Как коментираш и публиката? Нека ги поздравим. Коментирам го така, че мислех, че даже ще има и все повече хора, нали? С тези победи, които правим днес, надявам се да идват и все повече и занапред, да мотивират отбора и както виждате, публиката има голямо значение за отбора. Дава един така, много на мотивира и ни даваха за победа пак. Първо искам да благодаря на публиката, че дойдоха на този празник и мисля, че ни ги разочаровахме. Колкото за мача, излезнахме много амбицирано. Не знам дали отборът на Янтра ни подцени, но видяхте ранни голови, пречупихме ги, нямаха чисто положение цял матч и заслужена победа. Все по-често коефициента на полезно действие при теб е по-голям, т.е. от 5 положения поне 3 вкарваш. Ами да, старая се, колко се може по-добре да играе и мисля, че се получава. Кого си пожелаваме на следващата фаза? Няма значение, който да дойде, ние пак ще излезем амбицирани. От себе покажа. Ще издържим ли? Сега на Хасково домакинство с Черноморец, гостуване в Хасково, аматьорска футболна лига, Купа България, ще издържим ли? Ами, мисля, че издържим. Тази година отбора е боеспособен. Имаме момчета от резервната ВИ, които могат да влезнат добре. И мисля, че за сега се получава. Всички в Сребрекалната искахме да вземем днеска победата. Не съм очаквал по този начин, нали, да започнем, разбира се, да поведем още до 10-та минута 2-0. Но пък е едно мечтано начало, със сигурност всеки един си го е мислил вътре и се е надявал това да се случи. Хубаво, че се случи. Да, радваме се, че изразително накрая завършихме 3-0. Днес е много хубава, сладка победа и се надяваме да продължаваме така за първенство и евентуално вече който се пане за купата, да играем здраво мъжки и да покажем каквото можем. Също така, нали, искам да направим призив, като дойде следващия матч, който се падне, да дойдат тук, да подкрепят, да викат. Всеки да дава каквото може и да може да, така да се дигаме ние момчетата, като усещаме подкрепата и да даваме ние на терена каквото можем от нас. Доколкото за Янтра, видяхте, много стабилен отбор, много подготвен, добре разиграват, държат топката, но просто не успяха да създадат никакви опасности. Справихме се перфектно в защитен план и именно за това успяхме да спечелим днес. Очаквах победа, но чак такава изразителна и убедителна победа и без да допуснем гол. И 3-0 не съм очаквал. Изключителна еуфория в Съблекалнята, страхотно, момчетата се радват всички, видяхме тук колко много публика имаше, страхотно, просто един празник за град Казанлък. Кога си пожелаваме на следващия кръг? Аз лично си пожелавам, искам тук да дойде отбора на Левски или на ЦСКА.